Внимание! Този епизод не се препоръчва за лица под 10 години. Здравейте, аз съм Фънкъс и това ще е нова поредица на Майнкрафт, в която ще има обикновен survival. В този епизод ще съм сам, но в другите ще каня други хора, приятели. World да се казва survival, тук пише оцеляване. Включил съм тези глупости, вижте ги, и не съм написал seed, защото не мисля, че трябва. Иначе знам много хубави сидове. Мога да направя специален проект само за сидове. Това вие можете да го кажете в коментарите. Също така може да се абонирате за мен. Да. Препоръчително е. Почти задължително. И това е любимия ми байом. Наистина. Наскоро изобщо не ми се падаха такива байоми и много се нервех. И най-накрая сега се падна. Снимането на игрите с модове там, Tropicraft, DayZ, Crafting Dead, тези неща ще се позабавят малко. Защото форджът ми отново не работи. Като отидох на сел, взех компютъра с мен и там си работиш. Така, и донасям го тук. Компютъра ми видя, че има интернет и реши да ми прецака Майнкрафта, за да мога да си го свалям наново. Да, много хубаво. Така. Да съберем още малко дървета и ще гледаме тук какво има. На село беше много голямо измъчване. Наистина много голямо. Дай ще взем сега и брезови дърви. Такива фиданки. Фиданки не се пуснаха. Направих си текстчър пак. Разбрах как се прави и си направих текстчър пак. Много е тъп. Направил съм го 10 айтема най-много да съм променил. И то всичките са диамантените айтеми. Може и да направя епизод, в който да ви го покажа. Оп, изчакайте само на секунда. Тук съм. Бях забрал да включа хронометърът, за да знам колко ще е дълъг клипа. Искам да се извиня за миналия клип, че имаше отвратителен звук. О, кокошчици. Така. Много извинете. Но обещавам повече няма да се повтаря. В него обяснявах какво мисля да правя нататъка, но то толкова е ти звука, че никой нищо не може да разбере. Да. И в момента какво правя глупости. О, има кол. Добре, значи сега ще направим crafting table, така. Поставяме го, правим си кирка. Така, колко обичам, така като ми лагва. И защо направих две, бе? Но майка му стара. Добре, да, че я изгора. Така. В момента не знам дори аз за какво да говоря вече. Може да пишете в коментарите за какво да говорим.
Мисля да се заселя край село, може би, ако намеря. Другия вариант е такова на планина, която е близо до вода. Така. Или някъде при обикновен байом. Такъв, където бяхме до преди малко. Защото той е най-хубавия според мен. Нещо... така мисля по нас. Да, планина, планист байом, любимите ми направо много ги мразя. О, прилепче. Ей там. Ще мисля да направи поредица Емералд. Ще се съберем там 5-10 човека и ще играем Емералд. Искам да помоля човек, който има Bucket сервер, да ми го изпрати. Защото аз нямам. А много искам да имам. Гледах 5000 клипа как се прави и все още не знам. В коментарите може да изпратите някакъв линк към някое клипче за поредичката на откраднахте идеята да снимам, защото не съм снимал по единствената причина, не знам на кой мап да направя копие. И сега вие, ако дадете в коментарите идеи за мапа, ще снимам на него. Ще снимам как съм му направил копия, да. О, гъби. Знаете ли, че гъбите се взимат с брадва? Ей, тези гъби се взимат с брадва. Най-бързо се взимат с брадвата. И това. И червената гъба, и тиквите. Ох, кокошки, ще ги убия. Малко умирам от глад, заради това ще избия една зверя. Ох, защо нещо ми се пребал левия бутон малко на мишката. И в момента снимам с 9 FPS. Много хубаво. Ако не знаете, може вече да снимате с всичко дървено, с кирки, с пръчки, с всичко можете вече. Аз сега ще си махна дърветата от мен и ще си спека пилетата. Мислех си, че ще сложи на дърво, но то няма да трябва. Има крава. Добре. Ще си взема нещата. Гледайте как се взима крафтинг тейбъл с кирка. Уникално просто. О, този хубав байм, който го мразим. Да, този епизод ще е най-тъпия епизод в света. Защото го снимам сам. Но обещавам, че дори още днес, щом го кача този, ще кача следващият, който ще го снимам с някой. Няма да е толкова тъп, защото в момента ми е много тъпо, защото не знам за какво да говоря. Така. Наистина искам да ви се извиня, че отдавна съм снимал. Но бях на село и нямаше как да стане това. Нямах интернет. Микрофон си го бях оставил тук. А защо лагва така? Стойте една секунда. Така, отново съм тук. Нещо продължава да лагва.
прасе. Всъщност една овца. Да едно пусне 3 вълна, което е невъзможно почти. И ни пусне само едно. Колко да си направи една възглавница. Не знам, вие кажете, имате ли проблем с Майнкрафта, защото на мен всеки път, щом нямаме интернет за един ден примерно, Майнкрафта ми се пребава и иска да го инсталирам наново и не се включва. И ако не го инсталирам, няма как да го играя. И така всичките ми world се пребават, всичките ми сървъри, защото не знам как откъде да си взема IP-тата на сървърите. И тях ги няма и всичко е направо на буклук. О, любимите ни, просто бавни, любимите ни. Така. О, най-накрая нещо. Нещо хубаво. Най-накрая. Така. Лук. Много хубав лук са го направили направо. Шестица по рисуване ще дам. Уоу, желязо намерихме, супер. Само сега да не умрем. Сега внимателно. Внимателно. Не, майка му стара. Добре, много хубаво. Сега ще трябва бързаме. О, не, става нощ, трябва да се намеря от някъде вълна и дърво. И ще съм заобиколен от гора. Аха, бързаме, като свиня. Да, точно така. Бързам, като педерасче. От Господ, направено, не. Така. О, тиква. Умряхме, пък за сметка това намерихме тикви. Между другото, в момента искам да ви кажа, който иска да ме добави в Skype, отдолу ще има Skype-ът ми, ще играе с мен. Стига да е над 11 години. Не, всъщност да е поне на 11. И да знае това онова за Майнкрафта. Така. Да ме добави в Skype и ще снимам с него. С още други хора също. Така. Другото, което е, като ме добави в Skype, ако иска, може да му изпрата. В момента правя мап, в който се разказва за едни откраднати картофи, така да го кажем. И ти като изпълняваш мисии, в края на мисията има чест вътре, в който има картофи. Така. Има едно правило, където не трябва да засаждаш картофите. Това е все едно си ги читнал. Още има и 24 зомби глави, които тях трябва да ги събереш. Мамо стара. Само за да се беше събрал скелет и всички основни чудовища ще да са тук. Майка му. Ето го скелета. Майка му да е бип. Добре, явно в този епизод ще няма да се прави нищо. Това е като в третия сезон, третия епизод на Емералд, където... Не, първият епизод на Емералд, където измираха като кучета. Нищо не успяха да направят. Намериха там диаманти, аз па диаманти, емералди, но после ги загубиха 4-5 пъти. И накрая следващия епизод вече
имаше и при тях емералдите. Да. Кокошица. Дали сме близо? Добре, явно и в този епизод нищо не успяхме да направим. Само измряхме няколко пъти. Поне имаме такова захарна пластика, sugar cane. Да. И мисля това да бъде. Чакайте по-късно още един епизод. Много заболяме врата малко така. Добре. Очаквайте още един епизод. Добавите ме в скайпа и ще снимам с вас. И чао!